Промени се или умри. Започна световният икономически форум в Давос. Проблемите и решенията анализираме с бившият заместник външен министър Милен Керемечиев. Добър вечер и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. И аз ви благодаря, че сте тук. Господин Керемечиев, започваме с това българското представителство в Давос. Ох, изобщо не искам да го коментирам, защото... Ема е важно. Да, какъв знак е това? Важна тема и за пореден път България е представена толкова слабо и толкова ниско. Само да отбележа, че в Давос в момента имат 50 държавни глави, 56 министри на финансите, 19 гуверньори на централни банки, 30 министри на търговията, 36 външни министри. И в крайна сметка ние да сме представени по този начин, меко казано, несериозно. Някой казват, несериозно. Представени сме от човек, мятащи яйца, с цялото ми уважение. Ми, отново усещането, казвам, такова ли е? Господин Трайков, господин Минеков са там. Цялата подготовка на България за участието в Давос много ми прилича на цялата ни подготовка на изложението в Обединените арабски емирства, когато България и българския щанд беше представен по такъв начин, че ние се изложихме максимално и по-добре да не го бяхме направили, отколкото да го направим и да се излагаме пред света. Същото нещо в момента е в Давос. Между другото, това е 53-то събитие на Давос. Да, 53-ти световен икономически форум. Да, и той е изключително важен. Наистина... Държавни глави, премиери български са участвали. Да, така е. Той наистина... Признавам си, че в момента, да кажем, президента Байден не участва, Си Цзинпин не участва, т.е. големите лидери, но участва канцлера Шолц, който представлява и Г7. Така че в крайна сметка в момента всъщност той попада под мотото сътрудничество в един фрагментиран свят. Защото наистина в момента това, което случва в световен мащаб, е края на глобализацията. Тоест, ние виждаме в момента, че световната икономика се свива, държави започват да се затварят. Дали това е заради мигрантската криза, заради пандемията COVID, заради войната в Украина. Или натрупаните фактори, това е факт. Или всичко общо от всичко това, което казах, точно така. Но виждаме, че вече глобалният свят на свободна търговия, свободно придвижване на стоки, на капитали, вече го няма. Държавите се затварят все повече. Че, отново казвам, глобализмът е мъртъв, нещо, за което точно Давос се бори десетилетия подред. Това в момента приключи. Тоест, тъй като при положение, че светът се променя по този драстичен начин, ние българите да не се допрем до това, което се случва в световия мащаб, е меко казано несериозно. Това показва цялостната външна политика на страната ни, продължение на вече повече от няколко години. Чи пропуск е нашето представяне сега в Давос? Кой трябва да понесе тази отговорност? Нямаме поне един заместник министър изпратен. Трябва да го поеме. Нали, говорят в икономиката, финансите. Трябва да го поеме в момента този, който е в управлението на страната. Това е временното правителство и съответно ръководителът им. Защо неглижирахме форума? Ние неглижираме толкова много политически събития. Тази година, поради липса на политическо единомислие, ние ще проспим Шенген. Това е повече от ясно. Ние със сигурност проспиваме и влизането не в еврозоната. Това не е ли целенасочено? Не знам какви усилия това, на кои политически сили отговаря, но в крайна сметка видяхме, че в този парламент все пак имаше някакво мнозинство, което водеше страната към някаква евроатлантическа посока. Така че ние виждаме, че в момента минава и покрай Давос. Минахме покрай световното изложение в Обединените арабски емирства, което наистина събираше държави и даваше възможност за търговия и за комуникации между страните. Тоест, всичко това, което в момента се натрупва, да не забравям, разбира се, най-важното, извинявам се, че се така скачам от тема в тема, но и плана за възстановяване, който ако ние направим тази грешка и започнем да предоговаряме, както постави
по най-популистският начин парламента, ние ще загубим финансирането и от плана за възстановяване. Т.е. ние ще бъдем една от малкото държави, които няма да получим пари. Ами Европейската комисия ни каза, планът беше внесен май месец предходната година. Не можехте ли там да се изчистите тази дата и тези проценти? Плана беше внесен по начин, по който, ако си спомнете, когато беше предаден, госпожа фон дер Лайен каза, че той надскача и най-така смелите очаквания на Европейската комисия. Тоест, бус предоступ тогава под ръководството на премиера Петков постави цели на България, които даже не са очаквани от нашите европейски партньори, от Европейската комисия. Тоест, ние сами на себе си поставихме много по-сериозни ограничения, отколкото някой е поискал от нас това. И в момента, в който, разбира се, различни структури на нашата икономика скочиха и казаха, това ще доведе абсолютно резонно скочиха. Опасен съм. До загуба на хиляди работни места, ние казахме, дайте сега да се върнем и да предоговорим това, което ние вече сме договорили. Да, обаче ние вече не само ще излагаме... Планът внесен преди по-малко от година. Излагаме се страхотно. Страхотно се изложихме с Шенген по начина, по който комуникираме. Нали беше обещано на президента Радев в октомври месец? Прекъсвам ви тази година вече. Виждам, че не сте съгласни. Не съм съгласен, защото... И се съмнявате. За да постигнем тази дата, за която вие казвате, ние трябва да предприемем редица стъпки. Това число е не само укрепване на граничния контрол, това е и много по-близко сътрудничество с Frontex, докарване на още сили на Frontex за подпомагане на нашите гранични служби, подпомагане на изобщо на миграционните потоци, да видим реално осъдени хора, които подпомагат трафика на мигранти, това число и представители на службите на държавата, каквито спомняте се, че имаше 30... Те са пренебрежително малко осъдителните присъди. Ако спомняте, преди няколко месеца имаше 35, за които беше обявено, че са разследвани за, говорим, представители на вътрешни работи, които са разследвани за трафик на мигранти. Да сте чули нещо да се случи с тях? Никой не чу нищо. Тоест, докато ние не изпращаме правилни сигнали, тоест реални наказани за трафик на хора, затягане на граничния контрол, реално намаляване на броя на мигрантите, той се увеличава, хванати не само в нашата страна, но и в страните. Ама ние сега ли го разбрахме, господин Кремечиев? Ето има акция Хавала. Сега разбрахме колко струва един мигрант. Е, как се сетихме при положение, че вече 17-та... Тази тема я поставяме от години и е повече от ясно колко хиляди струва. Било то ВИП или не ВИП. Вече 17-та година Нидерландия казва едно също нещо. Ние в момента за 17-ти път се изненадваме от това, като те казват. Тоест, едва ли не го чуваме за първи път. Те казват следното нещо. Няма върховенство на закона, т.е. няма осъдени за каналджийство и трафиканство на хора, държавни служители. Няма борба с организираната престъпност. Вижда се, че тази организирана престъпност е много по-силна, отколкото даже трафика на наркотици и оръжие, защото това не са много по-доходоносно. И последното нещо, няма трайно подобрение на граничния контрол по границата. И докато всички тези корупционни практики са пример, ние реално не даваме сигнала, който от 17 години Нидерландия го иска от нас. И как искаме ние октомври месец да направим нещо, което ние 17 години не го правим? Което означава, че октомври месец ще получим не. Поредното според не за 18-ти пъти. При положение, че ние не изпращаме никакви сигнали. Бре, важно ли да имаме лоби тогава, така да ви задам въпроса? Абсолютно е важно, ние това нямаме. Тоест, ние не го правим. Аз с цялото уважение към председател на Народното събрание, господин Рашидов, който направи усилия да събере другите председатели на Народни събрания и да им покаже по какъв начин България ще в границата, не смятам, че там е основният казус. Според мен, определено, основният казус е в правителството, каквото и да е то в момента, което трябва максимално силно и на максимално високо ниво да проведе много спокойна кампания. Давам за пример Хърватия. Хърватия проведе много спокойна, много целенасочена лобистка, но в правилния смисъл на думата лобистка кампания и тя успя, въпреки че не отговаря на критериите за влизане в еврозоната, да влезе в еврозоната и също така да влезе и в Шенген. Виждате, това междуто е прецедент. Една държава да влезе и в еврозоната, и в Шенген. Добре, сега, но
суровините, които идват от Хърватия, спекулирането с цените, е основание някои хора тук да кажат, ето виждате ли какво се случва там, я по-добре да изчакаме с еврото. Съгласен съм с това, което се говори, но не съм съгласен с практиката. Това, което се вижда в Хърватия, че всъщност нараства спекулата. Тоест спекулативното повишаване на цените е факт, но то е факт във всички държави, които са предприели влизат на еврото. В България цените се вдигат, макар да даже без да влезем в еврозоната, даже че сме вързани с еврото, цените се вдигат в България спекулативно постоянно. При общото спадане на цените на газа и общото спадане на цените на петрола, в България спадане на цените нито един от продуктите, които са свързани с това производство, няма. Така че, в крайна сметка, това, че което ще се случи в България, ако влезе в еврозоната, първо, ние сме свързани с фиксиран курс, за разлика от Хърватия. Там може да се води някаква спекула. Докато в България, в продължение на 6 месеца, ако бъде наложено от БНБ, ние ще имаме цените в евро и в български лева. Тоест, ще могат хората да си правят точната преценка. Но спекула ще има... Ще има ли политическата воля, господин Кремичев, обаче? Да, значи политическата воля е това да се пребори спекулата. Защото когато един, например, таксиметров шофьор е возил на лев и 20 и реши да вози на евро и 20, когато влезе в еврозоната, това не е проблем на Централната банка, това е проблем на държавните институции, защото на потребителите, защото на конкуренцията и коли още не. Ако сме отново да със служебен кабинет. Каже въздействие върху това. Много се надявам да не сме, но много вероятно и да сме, защото като гледам така... Умират сега, като гледаме как се случват нещата от избори в тази спирала. Да, слабите правителства водят до висока спекула, до частични и недълготрайни решения и съответно до това България да има изключително нестабилен и лош имидж с своите партньори и в НАТО и Европейски съюз. Такъв е знакът. Знакът в момента към България е отрицателен. Категорично. Продължаваме ли да бъдем в разкрачена позиция между изтока и запада? Продължаваме да бъдем. Чухте и преждеговорящите относно помощта за Украина. България е единствената държава член на НАТО, която засекрети помощта за Украина. Засекрети посещението на министъра на отбраната си в Украина. Защо го прави това? Разбира се, за да може настроенията про и анти помощта в Украина да не ескалират. Няма друга държава, която да го направи. Също така, определено липсата на парламент в следващите месечи ще бламира и изпращането на допълнителна помощ, тъй като Висшият съвет прехвърли тази отговорност на Народното събрание. Това е единият проблем. Вторият проблем е бюджета, който вие знаете, че е прият преди тази криза, която се случва в момента, преди новите цени на горевата, на енергоисточниците, преди предоставянето на енергийни и всякакви други помощи на бизнеса и на населението, които престанаха, които сега те първа трябва да се измислят как ще бъдат. Това ще вдигне страшно много социалното напрежение. Така че това е вторият въпрос. Третият въпрос е влизането в еврозоната, която ушким трябва да стартира тази година. За това трябва не само много сериозна... За да влезе на 1 януари 24-та година. Много сериозна информационна кампания, която да се води в Министерството на финансите, която да обяснява... Не ли позакъснява? Закъснява е с месеци, да не кажа с години. Но другото, което е България с този бюджет, който тепърва ние ще бъде приеман, дали ще от това правителство или неговите корекции в следващите правителства, ще доведе до по-висок бюджетен дефицит от 3%. Със сигурност ще стигнем до 6%, което означава, че ние автоматично няма да можем да се класираме за влизане в еврозона. Тоест всички тези европейски перспективи, които бяха заложени преди 17 или 18 години пред България, защо в момента са заличени от този начин, господин Кремечев. Политическата ни класа убива бъдещето на българската икономика, на българската външна политика и на бъдещето на нашите деца. Убива ги. С всичко това, което аз казах, ние реално нямаме никакво
първо стабилна позиция в нашите европейски партньори, стабилна позиция в, като член на НАТО, съответно нашата национална сигурност е застрашена поради оголването ни като стабилен член на НАТО и отделно никаква перспектива за развитие, даже и с европейска помощ, която ние получихме първия транш, а вторият няма да го получим. Ясно, че там ще се закъсне най-малко с това предоговаряне. Според мен даже няма и да дойде. Даже няма и да дойде. Ако ние тръгнем да предоговаряме, това реално означава, че ние ще загубим средства от плана за възстановяване. Трябва да се окажем Давос. Трябва да се окажем това. Ако беше отишъл министър, президент, ако щете дори, можеше да се водят някакви разговори. Давос беше, Давос беше много важен, наистина. Не от друга гледна точка, но отново казвам, при фрагментиране и затваряне на държавите, при все повече говорене за клъстъри, т.е. Съединените щати в момента напускат свое сътрудничество с Китай, все повече се ориентират към други държави, където да могат да произвеждат части и компоненти. И тук изоставаме. Индия, Виетнам, европейски държави, Турция, ние изоставаме и оттам. Т.е. тази тенденция за отдръпване от Китай и връщане на икономическите помощ и сила от Съединените щати към Европа, България изостава. Много източноевропейски държави успяват да спечелят това число и икономически инвестиционни проекти. България продължава да изостава от това. И сте на опашката ли? В момента, поради ситуацията, която има в България, политическа ситуация, ние сме трайно закотвени в опашката на световната икономика. И чакаме някакви имагинерни инвеститори. Няма имагинерни инвеститори, поради липса на промени и някакви икономически реформи. Няма инвестиции, защото няма помощ, която се дава държавна за стартиращи компании и съответно неяснота от това как ще се развива бюджета в тази година. Всичко това означава, че България трайно е неатрактивна икономическа и туристическа дестинация за тази година. То нов бюджет най-рано по елементарни сметки юни месец. Както съжалявам, да че с вас. Толкова тъмни краски това са реалностите. Очертахме тази година, но за съжаление трябва да бъдем реалисти. Тази година ще бъде година на икономически застой. И политически явно. Политически. От избори на избори. Колко избори предвиждате и така да завършим? Искрено се надявам да до края на година да видим поне два още, но надявам се да бъда така оптимист, ако са само два, т.е. да имаме един сега март-април и един, който да са септември, ма те да бъдат две в едно, които да бъдат местни плюс втори парламентарни избори и най-накрая все пак да мирясаме в тази наистина изключително изнервена и крайно негативна основа. Отново казвам, гаранции за мирясване има ли? Всичко ври и кипи в момента в света. Европейския съюз също кипи, всичко около нас кипи. Ние сме затворили ушите и очите като тези трите статуйки. Не виждам, не чувам. И не виждаме нищо, какво се случва около нас. Това е пагубно за нас, като икономика и като общество. И не се ли сещат за това политиците? Ами в нас като господаватели е ключа. Ако някой ни накара и ни мотивира да излезем да гласуваме, благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Милен Кремечиев пред Дания Тунер. Така се разделяме до утре точно в 19.30. А сега останете с програмата на телевизия България Онер.